При първото гледане на закона ние Възраждане имахме категорична позиция. Няма да я променим принципно сега. Независимо от това, че вече има ново правителство, ново управляващо мнозинство, нашата позиция е принципна и ние ще си отстояваме. На какво искам да акцентирам? След като десетилетия наред българските въоръжени сили бяха пренебрегвани и игнорирани и финансирането за въоръжението и военнослужещите оставаше на заден план, напрегнатата международна обстановка застави управляващите не само у нас, но и в целия Европейски съюз да преоценят своите приоритети и в ускорен порядък да пренасочат вниманието си към военния сектор. В международните програми за финансиране на въоръжените сили започнаха да се вливат колосални финансови средства. Но държавите, които осигуриха тези финансови средства, напълно разбираемо, положиха всички усилия тези средства да се останат при тях и да работят за тяхната икономика. Напълно логично тези държави лобираха за своите компании от военно-промишленият им комплекс. Те да получат средствата, дори когато има конкурси и търгове за превъоръжаване в други държави. България и българските институции не издържаха на този натиск и допуснаха нашите въоръжени сили не да получат най-доброто, не да получат най-ефективното или най-евтиното оборудване и въоръжение. Нашата армия и въоръжените ни сили изпитват остра нужда от модернизация и превъоръжаване, но под този благовиден предлог чуждите финансови и икономически интереси диктуваха крайният резултат при провеждането на конкурсите. Нуждите от нови радари и техника през последните години заставиха Министерството на отбраната да проведе такъв конкурс, но какво имаме ние в крайен резултат? Продължава да се узаконява и утвърждава порочната практика чужди военни компании да получават приоритетен допуск и участие в конкурсите за въоръжение на българската армия, а български компании с качествена продукция в същия сектор са пренебрегвани и недопускани до участие. Вината не е на вашето правителство, естествено конкурсите бяха проведени по-рано. Така без ситуацията и с пистолетите за сухопътните войски, където българска компания, предлагаща много качествен образец, бе отстранена, за да отвори пътя за хърватската компания, която има лиценз за американски пистолет, но която не може да осигури същото качество на производство, да не говорим, че дори не бе с най-ниската цена. Българска компания беше игнорирана отново при въоръжаването с бронирани машини на сухопътни войски. България закупи старите бронирани машини и боеприпасите за тях, които морската пехота на Съединените щати не желаеше и се чудеше как да се избави. В бъдеще поставяме на риск не само живота на нашите военнослужещи по време на учения и изпълнение на мисии, но и сигурността и суверенитета на нашето отечество. Предлаганият сега на второ четене проект за инвестиционен разход в отбраната не прави изключение. И тук се говори не само за икономически параметри, да не говорим за фиксираната посредническа такса в размер на 1,5 милиона евро, която ще получи френската страна. Инвестицията е във френският военно-промишлен комплекс. Подобни договори не просто не помагат за развитието на инвестициите в компаниите от нашия военно-промишлен комплекс, но залагат и бъдещи проблеми при снабдяването и поддръжката по време на военни действия, когато нашите въоръжени сили ще бъдат зависими от дългата снабдителна логистична линия, която е ключова по време на съвременните военни конфликти. Вместо да изграждаме логистична поддръжка и верига на снабдяване на наша територия и от наши компании, поставяме отбраната и въоръжените ни сили в зависимост от чужди интереси. Съществуват български компании, които не просто имат разработки на нужните ни 3D радари, но дори участват на международния пазар и печелят конкурси за превъоръжаване на чужди армии. Една от тези наши компании осигурява охраната на границата между Пакистан и Афганистан, която е с дължина 2600 км. Същата компания със своите 3D радари охранява планинският участък на границата между Индия и Пакистан. Тази техника работи в оптимален режим при екстремални климатични и метеорологични условия, при високи температури, запрашеност и при високата надморска височина, при механично давление, при висока влажност, снеговалеж, обледяване и мъгла. При конкурсите, провеждани от
възложителите, нашата компания си е конкурирала с представители на други 6 държави, включително и на Франция. Още веднъж наблягам, че България разполага с напълно конкурентни продукти в областта на отбраната и че българските фирми и производители предлагат най-доброто на международния пазар и това не е само на изложението в Хемус. Много добри условия предлагат нашите производители за българската отбрана. Ние като държавници сме длъжни да отделяме приоритетно внимание на нашите компании и нашите разработки, да осигурим инвестиции не само от нашия бюджет и да ги вливаме в нашата икономика. България и българският бизнес са тези, които имат най-голям интерес от защитата на нашия национален суверенитет. Нормално е българската държава да възлага поръчките на български компании и да инвестираме в нашата българска икономика. Не можем да оставим на нашия военно-промишлен комплекс само най-мръсното и най-ниско заплатено производство, като производство на барут за боеприпаси. Българските компании имат висококачествени научни разработки, които вече са внедрени в производството. Нормално е българската държава да ги подкрепи и насърчава, вместо да насочваме финансовите средства в джобовете на чуждестранните конкуренти. Още веднъж казвам, ние сме принципно за развиването на българският военно-промишлен комплекс, да съкратим логистичните вериги на доставки до нашите въоръжени сили. Защото при екстремална ситуация, при усложненото международно положение и при въвличане на нашата страна във военен конфликт е много важно скоростната доставка, а тя може да бъде осигурена само от наша територия. Ние можем да защитим логистичните линии, логистичните вериги. Когато трябва да минаваме през няколко граници и от няколко хиляди километра, а както беше случая с страйкерите дори през един океан, мисля, че сигурността ни и способността за отбраната са под въпрос. Затова още веднъж казвам, не забравяйте, че сме българи. Не забравяйте, че нашите специалисти работят денонощно, имат нужда от нашата подкрепа. И няма нужда финансите, които може да придобие нашата държава, да бъдат пренасочвани към техните конкуренти, които и без това разполагат с свръхголям финансов ресурс и протекциите на техните държави и положението, което имат в международните институции и в международните организации. Да не забравяме, че сигурността на България, сигурността на българските въоръжени сили е приоритет на българската държава. Затова ние от Възраждане държим на българските производители и на българският военно-промишлен комплекс. Няма да подкрепим този проект за инвестиционен разход. Благодаря ви, господин Първанов. Има ли желаещи за реплика към направеното изказване от господин Първанов? Не виждам. Има. Заповядайте. Уважаеми председателстващ, уважаеми господин министър, колеги, вчера аз също присъствах на тази комисия по отбрана и искам да се обърна към господин Първанов със следните думи. Генерал Лалов ви запозна всички, които не бяхте в тази комисия, с това какво следва и какво ще гласуваме. Министър Стоянов по същия начин обяви каква е целта на това нещо. Искам да направя следната скоба. Ако сега не го гласуваме този закон, тези 3D радари ние няма да ги имаме и след 2030 година, което значи, че те са много жизнено важни за нашата отбрана. Много е важно нашите самолети, координационният център, да имат поглед върху тази координатна картина над 3000 метра, какво се случва над нашето небе. Така че това е единственото, което искам да кажа. И другото, когато говорим по дадена тема, нека тя да е темата, по която сме обсъждали до момента с председателя и с министъра, а не да разводняваме нещата за българско производство, за други теми в армията. Основната причина е, че има народни представители
които са участвали в тези разговори с френската държава, могат да го потвърдят. Вчера го казаха същото пред комисията и всички бяха единодушно за, освен един. Благодаря, колеги. Благодаря ви, господин Иванов. Има ли желаещи за втора реплика към изказването на господин Първанов? Не виждам. Господин Първанов, желаете ли дуплика? Заповядайте. Вчера сте били на дебат в комисията, аз бях на този дебат и в комисията, и в пленарна зала още миналата година. Относно належащото получаване на радарите. Българската компания, която произвежда 3D радарите, се намира само на няколко километра от тук. Много е близко до летището. Ако смятате, че тя ще ни накара да чакаме за 7 радара 3 години или 6 години, лъжите си. Българското производство е тук, в този град, съвсем близко до летището. Няма да казвам името на компанията, за да не лобирам за нея. Но вие сам казахте преди малко, че е имало хора, които са лобирали за чуждия интерес. Още веднъж казвам, българските компании не се допускат до търговете и това е най-важното. Това е най-същественото, че ги отстрелваме още в началния стадий. Да, този грях е на предишните състави на Военното министерство. Но тая порочна практика се затвърди през последните години. И още веднъж казвам, ние сме за българското производство. И то съществува. Няма нужда да чакаме 5 години. Те няма сега да ги разработват. Вече са ги разработили и ги доставят за други държави, на друг континент, на хиляди километри от тук. Какъв е проблема да ги доставят на няколко километра от нашето летище? Казвам ви, тази компания е с локация в София, но има и други.